Здравейте, приятели! Това е петата част на официалното видеоръководство за работа с HIXP-ORHIX. В тази пета част ще ви покажем, ще ви разясниме 4 фабрични програми, с които идва фабрично апаратът. Когато става дума за програмите, ви съветваме да обърнете на 21 страница на ръководството, което предоставяме като официален представител на HIXP, и да разгледате тези характеристики, за които ще стане дума в момента. Фабрично апарата има 4 основни програми, които са заредени, и 2 допълнителни, които вие може да си настройвате и да си ги запазвате. В отделно видео показахме как става това. Сега ще разгледаме 4 програми, защото те са основата за вашите потребителски програми. Първите 2 програми, Gold и Fine Gold, които се сменят. Значи програмите се сменят чрез натискане на това копче. Може да се разхождате и да сменяте програмите. Ето ви е първата Gold програма. И Fine Gold втората са програми на базата на All Metal. Искам да обърна внимание обаче, че те имат различно предназначение. Първата програма, Gold, е предвидена за работа в терени с ниска и средна минерализация, докато втората, Fine Gold, е предвидено за работа на места с висока минерализация. Но характерно за първа и втора програма е, че те са подходящи за места не с голямо замърсяване, не с много боклуци, железни боклуци и така насетне. Затова са по-подходящи другите 2 монетарски програми, а именно CoinFast и CoinDeep. CoinFast програмата е на базата на DeosFast, а CoinDeep е на базата на CoinFast, но с включен бустер. Тоест, ако включвате програмите, производителя е предвидел да се включват софтуерно определени настройки, които вие няма да видите. Ето ви, такъв е случай с 4-та програма. Тук, когато тя бъде активирана, апарата ще стане по-дълбок, но затова ще стане и по-нервен и по-неподходящ за търсене в места с много боклуци. Трета програма е предвидена, както казахме, за места с замърсяване, така и с висока минерализация, докато CoinDeep програмата, заради включения бустер, е характерна за места с ниска минерализация и не голямо замърсяване. Нека да разгледаме настройките на отделните програми, които може да достигнете чрез средното копче. За първите 2 програми имате активна Disk ER. Това е вид звукова дискриминация. Въпреки че са на базата на All Metal, тук може все пак да имате някаква задоволителна дискриминация. Ето, отиваме примерно на Fine Gold програмата. Вземаме един черен сигнал и нека да видим обаче и Disk ER. Ето, слагаме го на 5, да ви демонстрирам. Ето ви звукова дискриминация, докато цветните сигнали си ги карате на базата на pitch дискриминацията. Втората настройка е същинската дискриминация, която, както казахме, е активна при програмите при монетарските програми. Ето, примерно, CoinFast е такава. Дискриминацията е 7. И ето, имате черния сигнал, имате бакърен сигнал, имате и сребърен сигнал. Тритонална, както се разбрахме. Другата настройка са честотите. Характерно за HIXP-ORHIX е, че може да работи с 3 вида сонди, а именно HIX35 черните сонди, които знаете в 3 размера, елиптичната бяла сонда и 22 см бяла High Frequency сонда. В зависимост от това коя сонда използвате на HIXP-ORHIX, а в случая примерно е 22,5 бялата сонда, производителят е показал на отделните програми какви честоти ще бъдат включени по дефолт. Тоест, вие може да ги променете, но трябва да знаете конкретните програми какви включват. Ето, CoinDeep в момента, в който включите HIX35 търсеща сонда, ще включи по презумпция 7,7 кГц честота на работа.
Другата настройка е Iron Tone или звук на желязото. Той по презумпция е включен за всички програми, но в някои случаи може да го изключите. Прескачам Reactivity, за да му обърнем внимание и започваме за звуковия прак. Звуковия прак е настройка характерна за първите две програми, а програмите, работещи на базата на All Metal. С звуковия прак може да настройвате апарата да хваща много малки парченца самородно злато или много тънки бижута и така насетне. Звуков прак няма да имате в тези две програми на базата на дискриминацията. Имате по дефолт грунт баланс, който автоматично си излиза при включване на апарата, и Salt Mode. Salt мода се активизира, когато, това е вид грунт баланс, когато се натисне това копче и се задържи. Виждате надпис Salt. Това е начин на грунт баланс, който ще обърнем внимание в специализирания филм за грунт баланса за ORHX. За сега просто трябва да знаете, че имате тази възможност за активирането му. Искам да обърнем внимание на реактивността. Реактивността, всички ползватели на HIX5 Deus, и модели, които са на Whites, на някои от моделите на Whites, знаете, че реактивността е много важен фактор за дълбочината. Най-дълбоките програми се правят с ниска реактивност, но тази реактивност трябва да е ниска само в случай, че почвите са чисти и не много минерализирани. Ако отидете на много минерализирана почва, ще забележите, че с по-голяма стойност на реактивността ще имате по-добри резултати. Вижте, трета програма е точно такава. Тя не само, че е предвидена да работи на по-голяма реактивност, т.е. да дупчи по-добре минерализацията, но да бъде безключен бустер, за да има по-добро проникване в земята. Това са четирите основни програми, които идват с апарата, и както ви казах и преди малко, в друго видео ви показахме как на тази база може да си направите определени програми потребителски. Ето няколко съвета. Ако искате да имате една дълбока програма, но работите в много минерализирана почва, ви съветвам да си направите една потребителска програма на базата на CoinFast. Съветвам ви да пробвате да намалите дискриминацията, примерно на 5,5, да пробвате да дигнете чувствителността. Нали? Ако ви е много минерализирана почвата, ви съветвам да експериментирате с честотите, защото не само минерализацията за железния оксид е показател за качествата на земята. Ето, нека да си имате Iron On. Реактивността, ако ви е лека почвата и искате да дупчите по-дълбоко, може да минете на 2,5, дори и на 2 реактивност. Тук мога да дигна, извинете, и чувствителността. Ето една такава програмка, може да я запомниме като пета програма и вече да си имаме една програмка, която да ми помага да работя по-дълбоко на по-чисти терени. Вижте как увеличихме разстоянието на засичане, ето ви с бъкърена пара. Друг съвет, може да ви се наложи да влезете в CoinDeep и в резултат на това, че тя е с включен бустер и е много нервна, може да се наложи да промените и някоя от работните честоти с цел да избягате от някакви смущения. Също така може да увеличите чувствителността, да смените честотата и да запомните тази програма. Ако имате голяма минерализация обаче, тази програма няма да е най-подходящата за вас. Чао за сега и гледайте другите наши видеа по видеоръководството на ORHX. Успех!